Здравейте! След като вече сме влезнали в нашия профил и сме си достъпили акаунтът, трябва да изберем талон за участие в ОРД. Кликаме тук и имаме още един бутон, който е Добави нов талон, част 1. След като го кликнем, тук вече трябва да си изберем каква е нашата организация. Разбира се, слизаме да избираме църква или съответно, ако не е църква, имаме още два избора. Ако не откриете вашата църква тук, или по-точно вашата деноминация, можете да го оставите на избери и само да напишете, примерно, църква Благодат или както се казва вашата църква. В това поле си попълвате име и фамилия, вашия телефонен номер, адрес на църквата, област и в кой град. Въвеждате имейла, който вече сте използвали за регистрацията. Пощенски код на града. Във вашата мотивация трябва да запишете защо желаете да си партнирате с операция Рождествено дете. Какво ви мотивира да се включите тази година в проекта. От парещото меню трябва да изберете дали сте участвали преди това и коя е последната година, в която сте участвали. Всички полета, които са с ето тази звездичка, те са задължителни. И ако не са попълнени, системата няма да ви допусне. На вашата мотивация пишете, както вече споменах, аз няма да го попълвам, колко хора ежеседмично се молят за вас. Ако знаете точна бройка, може да напишете, примерно, тази седмица са се молили 5 човека за мен. Ако няма да правите кутии, въвеждате 0 в това поле. Ако вие ще правите кутии, примерно, записвате си бройката 10. Колко кутии искате да заявите. Искате да кандидатствате, например, с 100 кутии и си въвеждате 100 кутии. На институция въвеждате къде ще раздавате кутиите. Т.е. ако е в училище, пишете училище. Пишете, че училището е в град Монтана и записвате кое е самото училище. Например, тук ще раздадете 60 кутии или колкото вие решите. Институция, отново, ако раздавате примерно в църквата или в квартала, записваме примерно квартала в град Берковица. Тук ще раздадем 40 кутии и може като коментар да добавите, ще раздадем кутиите в квартала еди си кога. На етническа принадлежност, тук тези полета не са задължителни. И на конкретни нужди, ако имате някакви нужди за молитва. След като вече сте попълнили всички задължителни полета, най-отдолу имате един бутон Запиши. След като кликнете на бутона Запиши и когато вече виждате ето това нещо, значи успешно сте кандидатствали за кутии за тази година. Като след което, когато получите одобрение, ще получите и имейл с това, че вие сте успешно кандидатствали.